Европа, всичко се тресе, всичко пада. Ние знаем кой ще дойде на власт във Франция. Може да не дойде госпожа Люпен, защото французите са много интелигентни хора. Едва ли ще приемат точно госпожа Люпен, която каже, че Европа е като кокошка с отресена глава, тя е умряла вече, но още не е разбрала. Това е малко така силна метафора, според мен. Докато другия не е кандидат, значи Левицата няма никакъв кандидат, за съжаление. Никакъв. Защото господин Олан, който управляваше до сега, управляваше по един повърдителен начин, според мен. И десницата има един кандидат, който жена му пък взела 1 милион евро като негова помощници, сега заради това той отива на кино. И остава какво? Един хомосексуал, който има жена 25 години по-възрастна от него и работи като банкер на Ротшилда. И който ония ден каза, че френския колониализъм бил престъпление срещу човечеството. Добре, тогава аз пък казвам, че това, което направиха американците, англичаните в Ирак и Афганистан, също престъпление срещу човечеството, и Джордж Буш и Тони Блер са военнопрестъпници. Един ден, така мисля, че ще стане. А ние бехме съюзници. Да отидеш в чужди страни, да обесиш ръководителите, да ги накараш хората да правят какво ли не, само и само да ти изпълняват, да хвърлиш там огромни пари, да бомбардираш, да избиваш тези хиляди хора. В името на какво? В името на, нали, демокрация носена на щи, което видя се, че не става. Значи, и те също няма да участват. Какво става в Германия, никой не знае. Казвам, че преди седмица с 1% водеше социалиста, вие го знаете, той е завършил гимназия, бил е спортист, искал да стане футболист, след това нещо му станало с коленото, след това станал поколик, след това станал кмет на някакво такова околинско градче, след това намерил най-хитрата работа. От 1994 година работи в Европейския парламент. В Европейския парламент нищо не работи, взимат най-големите заплати в Европа и общо взето представляват Европа. 724 души, имаш право на две речи годишно и не трябва да са повече от 2 минути и половина, защото всички трябва да се изкажат. Представете ли си какви прекрасни речи по 2 минути и половина, само 2 годишно. Това е голяма работа. Дали ще победи госпожа Меркел, началничката на нашия... Между другото, за това искам да го кажа категорично, според мен, Бойко Борисов е вреден за България. Значи той има уникален талант. За мен е чест, че Томан Томов е водач на листата в нашия округ. Не се притеснявам и не се подвеждам, че малко са тия, които мислят така. Всички вие тук съм сигурна, че мислят така. И много хора около вас. Господин Томов, когато научих новината, че сте водач на листата, аз прозвънях на кого ли не. Все едно, че тия моите хора, никой не е пред телевизията. Толкова нямах търпение да разпространя тази новина и да споделя тази си радост. Вашето момиче, ето Марията, се обърна. Искайте сега кандидатите да ви обещават, сега е момент. Според мен, Тома Томов и Неколцина, които от гражданската квота и не само, нямат предназначението да обещават каквото и да било. Да обещае завод, детска градина, нива, коли, не знам си каква. Те са призвани да повдигнат критерия в Народното събрание. Толкова е опростяло всичко. Толкова сме се наслушали на прости хора, на невежи хора, на нахални хора. Те развалиха българския език. Те развалиха български език. Трябва да им се потърси отговорност с Народен съд за това. Те вкарват в употреба и чрез журналистите, и чрез всички нас като слушатели, едни думи, които не са на място. Не ги е срам от това. Ако започне да се разминава вашето виждане и виждането на БСП за управление на България, какво бихте направили ви? Ако ми се наложеше да гласувам това, което беше наложено от Сергей Станишев, за кой знаете, аз ще да направя това, което направих там, нашия приятел, нещо на века. Аз ще да гласувам против и да излъзвам. Ако ми се наложи
Ето казвам по цялата зала. Да гласувам за коалиция между ГЕРБ и БСП, аз ще напусна тази коалиция и ще напусна и парламент. Чувството си на кандидат за народен представител от Благоевградска област. Смятам, че така разбирам, че повечето от вас най-вероятно не се интересуват от политика и именно за това искам да ви кажа следното. Вярвам, че както аз, така и всеки един от вас иска неговото мнение да бъде чуто. Обаче всеки един от нас трудно би могъл да промени нещо. Но когато сме заедно, обединени зад обща кауза и зад обща идея, тогава нещата наистина биха стояли по по-различен начин. Умръзна ви да слушам как всички млади, способни хора били в чужбина. Моето мнение е, че голяма част от младите хора, способните и активните хора са в България. И когато работим заедно, обединени зад една кауза, наистина можем да постигнем промяната. Може да звучи скромно, но и аз съм един такъв човек, който е останал да живее и да работи в България. Създал съм семейство тук, имам съпруга и две момчета. Ние с моята съпруга искаме нашите момчета да останат да живеят и да се развиват в България. И ще ги възпитаме точно така. Защото ние имаме какво да дадем на страната си и смятам, че заедно, когато всички застанеме и работим в тази посока, можем да го направим. Само трябва младите да бъдат по-активни, по-отговорни, да не бягат от проблемите, а точно обратното, използвайки своите знания и своите умения, да работят за промяната в нашата страна. Сигурен съм, че и вие като млади и отговорни хора имате своето мнение. Затова днес сме се събрали, за да чуем вашето мнение, да си поговорим, но и за да ви убедим, че е изключително важно вие като млади хора да гласувате, да имате позиция, да имате цели и да се борите, да ги осъществите. За мен днес е голямо удоволствие и чест, че с нас е и водачът на листата на БСП за България, господин Тома Томов. Той е човек, който може да бъде пример за всеки един от нас, със своите енциклопедични знания, огромен опит и безспорен авторитет. Съвсем накратко искам да ви го представя. Тома Томов е един от най-изявените популярни български журналисти, външно-политически наблюдател, продуцент и водещ на телевизионни програми, редактор на новините на БНТ, автор на редица репортажи, коментари и филми. Това е човек, от който всички ние можем да научим много. Сигурен съм, че ще бъде интересно да го чуете още повече, защото знам, че сред вас има и хора, които се занимават и с журналистика. С нас са и кметът на общината господин Владимир Москов. И кандидатите за народни представители от нашата листа господин Костадин Дурчов, господин Николай Дундалов и господин Мартин Бориков. Сега за мен е удоволствие да дам думата и на водача на нашата листа, господин Томов. Аз приветствам във вашето лице 21 век. Аз съм 20 век, ние загубихме. Българите загубиха 20 век. Надявам се, вие няма да загубите 21 век. Известен аспект съм човек, който е близо до вас като корени, защото моите корени са от Егейска България. Моя род е от Воден. Това са били поколения след поколения учители. В началото на 19 век един от моите предци е превел пасхалното евангелие от гръцки на български, българите да говорят с Бог на български. И има един човек, с който аз съм гордея, това е Георги Кардинаров, който е бил първият учител на първият директор, един от най-дългостоялите директори на мъжката и на женската солонска гимназия. А това е българския Харвард или Кембридж, както ще ви го наречете. И той е гледал в очите всичките великите български революционери, които сега са паметници и ги е учил. Какво характеризира дигиталното общество, в което живеем? Значи, модерният капитализъм, той винаги те разрушителните тенденции в него са си силни.
животинските духове, за които говори Шумпетър. Сега ние много бързо, поради това, че върви научно-техническа революция, влизаме в дигитално общество. Като си помислите какво е дигиталното общество? Един граф Толстой, когато пише «Война и мир», но него е жена му, той почва да пише, пише месец, два, години, две, три, нали? Жена му преписва 7 пъти «Война и мир», но един човек написва една книга, която хваща цялата история на Русия и руснаците я четат и разбират кои са те. Един Шекспир седа, пише и това, което той е написал, вие всичко това го знаете. Един човек и влиза в вашето умове и създава една ценностна система. Вие сте това, което вие сте прочели. Вие сте това, което ви е влезло в главата. Докато в съвременния свят, какво е бъде? Или да кажем, един журналист, той прави един филм или един коментар и хората, някакъв процент, някакъв рейтинг винаги има, хората, които са го прочели, са видели, вече имат някакво понятие за нещата. Съвременният свят на дигиталния свят, на Фейсбук и на всички тези в момента модерни платформи, вие имате, всеки един от вас е граф Толстой, всеки един от вас е Шекспир. Всеки един от вас, освен че е собственото си име, той е автор на някаква идея, на някаква истина. Доколко тя е истина, доколко тя е фалшива, доколко тя е дълбока, доколко е ниска. Значи това е един свят, кошмар в някакъв известен смисъл. Вие имате сблъсък на милиони, 10 на 500 на степен, гледни точки на света. И това е един хаос, който няма начин да не подейства на вашата ценностна система. 100 човека, да кажем, на Земята, на всеки 100 човека, при този свят, да кажем, двама души ще работят селското стопанство. 13 ще работят всичко останало, услуги, 11 ще управляват. Какво правим с останалите 75 човека? На всеки 100. Вие представяте ли си какво става? На времето Маргарет Тачер се кодоше с Съветския съюз. А вие къде е Русия? Вие нали какво изнасяте? Изнасяте петрол и газ. Еми за тази работа ви стигате 15 милиона души. За какво си ви останете 140? Помислете си каква цивилизация има. Какви много по-различни проблеми ще се изправят. Общо взето, българското поколение, вашето поколение и това, което е малко преди вас, как решаваше проблемите? Аз имам талант, аз имам енергия, аз имам амбиции, там качвам се на самолет и заминавам. Цели села се изнасят, Испания, Португалия, Съединените щати, като ти и Чикаго, задръстен от българи. Добре, ама... Аз имам тук един човек, за да се реализира наистина, мъж, ама мъж, да кажем един Ботев, един Бенковски, един Левски. На него му трябва мега задача. На тебе не ти стига милион банката, книжка, жена или болница. Не ти стига тази работа. Ти искаш нещо друго, за да се реализираш, през това ти не можеш да се реализираш от чужда страна. Трябва си Хенри Кисинджер да имаш неговия късмет. Да тръгнеш от Германия и да се реализираш в Америка. Това много малко хора го правят. Големите хора реализират себе си в страната си. И имат ангажимент към страната си. И когато е бил в изгнание един такъв велик българин като на вашите години, като Ботев и като седа на една маса и пише в тъгин, в неволи, младост, минува, той е мислил за България, не е мислил за... И аз съм абсолютно убеден, че вече във вашето поколение, някъде, с друго име, вече има един такъв Бог. Вие не знаем кой е този Бог. Вие един ден ще цитирате този човек с възхищение. Има и друг човек, който може би ще говори за чиста и свята република на България на 21-ти. И този човек няма да се казва Левски и да се надяваме, че няма да го обесят на сред София отново и другия няма да го гониме, да го търсиме костите на сред Бога. Тоест, вашето поколение да се надяваме, че се реализира не чрез катастрофа, като тая на Доброполе, като тая на Вола, като тая на Бесилото на Левски. Вашето поколение има голем шанс да вдигне България и да я възроди. Вие имате голяма историческа задача. Нашата страна е последна в момента в Европа, но България има силата в вас лично да стане съвсем друго.
И поверете ми, в рамките на едно поколение човек може да промени не само личния си живот, а може да промени страната, в която живее. Това, което сега, например, върви в момента, което пусна WikiLeaks, че американските служби имат непрекъснато едно покет, Путин казва това нещо, непрекъснато следят кой от администрацията кога се среща с руските дипломати. Подслушват кандидата и цялата му кула от службите. Това е един свят, който кошмарен вече свят става. Тая Европа, която тръгва на 2 скорости, тя няма да е на 2, тя ще е на 10 скорости. И тогава вашето поколение ще трябва да защитава България. Та България ще трябва да се защитава сама. Може би. Може би и не. Но повярвайте ми, ако вие останете тук и създадете една добра страна, а вие можете това да го направите. Страната не е бедна. Страната е с невероятна природа. Вие имате, повярвайте ми, аз съм обиколил от целия свят, вие сте много красиво поколение. Вие сте, вие имате не само физически чар, вие имате, познавам много от вас, имате и заряд, имате и талант, имате и амбиции. Може да направите големи неща. Един човешки живот до 50-60 години човек може да направи страхотни неща. Бъдете в рамките на 20-30 години. И това най-добре може да ги направи тук, в тази страна. Професията ви срещна ли ви с вашия кумир? Ами срещаме с много хора, които... Аз имах шанса да видя великите личности на епохата. Това е... Повярвайте ми, това е Божи шанс. На времето, като тръгна да правя журналистика, написах един материал, ще бъде безсмъртен. И това беше, понеже бе прочел Рей Бредбъри. И Рей Бредбъри там обяснява как се среща с Хемингуей. И аз нали, и написвам един такъв текст, как аз се срещам с Рей Бредбъри. И какво ще му кажа, и той къде ще ме събере и такива. Три години след това аз се видях с Рей Бредбъри и даже го бе прегърнал в неговия дом в Лос-Анджелес. След това да кажем или Марлон Брандо. Марлон Брандо се спомня, като се срещаш с него в един хотел Sagebrush Inn в Нью Мексико. И първият му въпрос беше: ти революционер ли си, бе? Аз на времето вика бе Кюбер, но чо стари, бе? Или да кажем Джек Никълсън, или животата. Не са политиците, не са най-интересните хора в живота. От те, които се срещаш. Може би най-интересните са е такива като Хенри Мур. Тя има 3 месеца сега в неговото студио. Той беше тогава 82 години, излиза от къщичката си. Той живееше в Пени Грин, едно село край Кембридж. Една къща от 17 век. И излиза в сери такива хвърча с едни такива патрици. И аз му... Той го 8 цилиндров стар ровър, нали? Аз го качвам, той седе до мене, карам ровъра, имаше 7 студия. И аз знаех всичките ключовете на всичките студия. Те бяха сред една градина. Там какъв е моя начин на работа? Аз трябва да знам 10 000 бита информация, за да кажа 2 или 3 неща. Обикновено така правя пъзъл, нали? И връзвам различни неща и ти правиш нещо като колаж и работиш. Имаше някакво друго дивно, не искате нещо ти. Може ли само деца да задават въпроси? Не, не може. Много е хубаво. И големи деца могат да задават. Големи деца, да. Вашите изказвани предпоставени въпроси, зададени от тях, аз искам, на мен е интересна вашата личност и искам да ви попитам, как ще измерите, мисля, че се чуваме. Как ще смирите журналиста в себе си, интелектуалеца в себе си, избирайки политиката? Защото понякога политиката, не понякога, доста често е пространство на демагогия, колективна лъжа. И политиката не се е променила от времето още на Лев Константинов герой. И от времето още на Ботев, тъй като вие цитирате Борба, Ботев, който казва: умът не види, добро ли, зло ли насреща иде, свестните у нас считат за луди. Смятате ли, че може политиката да промени българското време, българското живеене? И как виждате себе си в политиката? И проклятие ли е властта? Значи,
аз ще бъда съвсем точен и съм го казал вече, но сега ще го повторя съвсем ясно. Първо, аз съм човек, който считам, че живота е частно занимание. И винаги съм пазил личния си живот, въпреки че целият ми живот мина поради телевизионната ми журналистика, две поколения българ. Но първо, аз съм безпартиен, защото на мен не ви стигат идеите на една партия. Просто. Аз имам повече идеи. Второ, аз не мисля, че съм политик. Нормално Мегла, като се е кандидатирал в Нью-Йорк, да не биде бил политик. Да, нямам намерение да реализирам себе си като политик. Аз съм в момента на един частен личен поход. Аз мисля, че Бойко Борисов трябва да бъде отстранен от оставка. Аз мисля, че той е вреден за България. И освен това мисля, че България не погрешен курс. Не може без да има чума. Не може без да си окупиран от чужда армия. Не може 10 години ти да си в Шампионската лига, в Европейския съюз. И да си последен във всичко. Затова има една причина. Управляващия елит на България е невероятно корумпиран. Едно 200 семейства седат една арогантно гадно мълцинство, което просто седи като Корана има един момент тук за седи като топка, бе, то пречи на всичко. Аз затова към вас се обръщам, дано вие да смените всичко това. Целият модел е сбъркан. И аз затова съм съвсем временна политика, съвсем временна. Аз нямам никакви политически амбиции, няма никога да приема някакъв административен пост, защото аз не мога да се оправя с хаоса в собствените си душа, така му не сега да управлявам други хора. Аз нямам банка, нямам телевизионна станция, нямам хотел на брега, нямам стотици хиляди банки. Аз съм един журналист, един артист. Временно политиката, съвсем временно, заедно с такива като Елена Йончева и Иво Христов, които сме приятели, защото аз мисля, че големите батальони решават битката, а не да кажем, ако ти се присъединиш към някакъв клуб на много интелигентни хора, които са към 1%. Вие с вашия потенциал и с вашите знания, можете ли, ще се опитате ли да помогнете така, че да ви чуят, и ако не ви чуят, какво ще се случи? Дали би се случало в един момент, ако сте само за цвят? Много ми се страшно, ако не ме че си отива. Аз нещо не губа. Нямам, повярвате ми, аз нямам никакви... На мен егото ми е друго. Нито ми е егото към Байкой, нито ми е егото към не знам си кой, нито... Аз нямам амбиции по никакъв. Аз съм се реализирал и продължавам да се реализирам в една съвсем друга сфера. Моят Бог е друг. Обаче просто в момента ми се струва, че България трябва да смени курса си. И ако може това да го направим, временно, няколко души трябва да помогнат. И един от тях съм аз. Нямам никакви, продължавам, ще си правя филмите. Вътре в рамките на определено време съм, сега се занимавам с това. Аз не мисля да ставам администратор, не мисля да ставам в никакъв случай законодател, кой знае. Просто в момента се води една битка и като Пиер Безухов отивам там да се мотам между, да свърша някаква работа, може би. Вие знаете в Война и мир как Пиер Безухов отива на Бородино, защото нямам, повярвайте ми, нямам никакви чувства за мисия или за... Аз разглеждам живота си като много частно нещо. Много частно нещо. Надяваме се, мили млади хора, нашата среща да успява така да ви убеди да останете в България и да се развивате тук.